אני זז'ננת, זדה ומי אני זז'ננת. So much. Благодаря много. And добре дошли. We are so happy to be here. We are Planina, a choir from Colorado. Много се радваме, че сме тук. Ние сме ансамбъл от Денвер, Колорадо. We sang Yane. Казва се Планина ансамбъл. Планина, но ние викаме Планина. The song we just sang is sung all over this region in many different villages, but we learned a version in Дорково. Тази песен, тя се пее от много села, я знаю, но ние учихме в Дорково през 2005 година. And we sing songs from many different parts of Eastern Europe. Пейме песни от различните части на Източна Европа. We normally don't sing songs in English. Вероятно, повече не пееме на английски, но... But tonight we make an exception and sing one. Правиме изключение, ще пееме една песен за вас, американска песен. But first we'll sing another Bulgarian song that is from the arranged tradition. Но сега ще пеем една обработена българска песен. Да. Bye.
Уважаеми дами и господа, скъпи гости за ансамбъл Планина. Имам огромното удоволствие да ви поздравя с добре дошли и да зачета поздравителния адрес от доктор Костадин Коев, кмет на община Велинград. До фолклорна група Планина. Уважаема госпожо Джули Ланкастър, приемете моите най-искрени поздрави по повод на вашето представяне на Велинградска сцена. Благодарим ви за прекрасните мигове, с които ще ни принесете в един друг свят. Фолклорът е богатството на един народ, това, което ни връща към традициите и в същото време представя нашата национална идентичност. Покланям се пред вашия талант, труд и дух, пред вашето творчество и голяма обич, с която го създавате. Магията, с която докосвате сърцата ни и ни карате да усетиме това, което фолклорната музика и песен носи със себе си, а именно позитивизма. Желая ви здраве, творческа свобода, дълголетие и многобройни срещи с благодарната публика и нестихващи аплодисменти. Две песни, които са много ценни за нас. Те са от село Брагиново, откъдето са нашите приятели Елка и Емилио. И ние благодарим на тях, че те ни учиха тези песни, когато бяха в Америка, в Денвер, в град Денвер. И те дойдоха да свират заедно и да пеят заедно с нас. Много пъти, даже записахме един диск заедно, така че тези песни са за нас нещо много хубаво, много ценно.
song, we have a Romanian piece. Dragi pesmi auto România. And this song goes along with a circle dance. И се пее, се танцува в като хоро. It's dedicated to the midwife on her birthday. Тя се пее за жената, която помага при раждане и на нейната рождения ден. Mi-o cântat, e dor și-o.